вечер влизам аз пак проката в пас. Пускам армата в нас и тръгвам към едно кафе с час. Бях се уредил с една женка, да ходим на кафе, тя е моя голяма фенка. Закъснях 20 минути, 3 пъти се преоблеках. Вика ми, ако бях на тебе 100 пъти офеках. Тя ми вика, аз те искам, ще те чакам, какво да правя. Тези работи така трябва всеки път да стават, няма да ме разиграват. Те ще ме чакат, по краката ми ще падат и всеки ден ще лапат. Влизаме и сядаме ние в кафето, викам на бармана пив, смени резумето. Кой слуша този джаз, пусни малко рап, ще си дигнеш реномето. Аре сега бързо едно кафе и един кебаб, пуска веднага тича с вето. Нико! Не можех да си намеря тиба, за жалост минало време става за рима. Сега всяка на си иска да ме има, или може би заради моята виза прима. Забравял съм какво е да се събуждам сам. От тогава всеки дневен е да им го там. Всяка вечер се въргалям с друга матама. Слушай какво ти казвам, това не е измама. Каза се, че в кафето няма сервитьор. Сега как ще поръчам любимия ми ликьор? Трябва да си го нося сам до масата, бати из локацията. Вика мой бай, тогава бирата от касата. Той прекапа устни, вика бирата ни свърши. Искаш ли живота ти да привърши? В този момент извади отзад бара пушката. Вика като си толкова голям, аре чупката. Взех си аз под ръчичка под ката и си излязах бързо от кафето умната. Предложих и веднага да се напуша. Трябва ли аз не пуша? Аре да се чупим от тука и да тводи у нас, че тука станах на висока. Там на топо ще ме чукаш ти на люка. Чакай бе, не бързаш много, тези мисли не успях да превърна в слово. Не можех да си намеря тива, за жалост минало време да става за рима. Сега всеки мъжия иска да ме има, или може би заради моята виза прима. Забравял съм какво е да се събуждам сам. От тогава всеки ден е да им го там. Всяка вечер се въргалям с друга матама. Слушай какво ти казвам, това не е измама. Аз обаче мамка му нямах цигари отново. Тя разбра, че ми се пуши, злобно влезе в шопа да ми купи боро. Вадих се на един бакшиш да дойде да ни вземе. Но за моите хора, че парада не отнеме. Идва тоя стара тай, къде сме от ти закъснения. Отракаме 20 лева, майка вика много е. Той вика, това се твое мнение. Стая мастия бих дал двойно бе. Аре от мене да мине, вкарах му парите в джоба. Излязах палих цяра си, напълних дроба. Качаме се с тях, она ми запали свещи. Аз се гледам като пън, тя ми вика какво се плещиш. Свалих зелените си лещи, нея спалнята заклещих. Другия ден ми прави закус, каза, че те пексних. После викам си се обадя и така си остана.